Кой герой пречи на Пепеляшка да отиде на бала и да срещне принца? Съб-Зиро, Капитан Кук, Злата мащеха. Това или го знаеш, или не го знаеш. 3, 2, 1. Разбира се, че верният отговор е... Убеден съм, че всеки, който ме следва, ще знае верният отговор на следващият въпрос. Кой се опитва да изяде червената шапчица и баба й в добре познатата приказка? Злата вещица, доктор Егман, вълкът. Докато разкрия отговора, имаш време за един лайк. 3, 2, 1. И прав ли бях? А сега отговори правилно на последният въпрос в следващите 30 минути и ще те последвам. Коя е кралицата, която иска да премахне Снежанка заради нейната красота? Баба Яга, кралицата Мащеха, кралицата Кукумявка. Жирафчета, кой е верният отговор?